Господин Томаш, мнението за мача първо да чуем. Не съм доволен, мисля, че един от най-слабите на мачове. Бяхме убедени аз екипа, че направихме всичко възможно през седмицата, след мача с Етър, да убедим футболистите, че във всеки един мач трябва да бъдем на максимално ниво, за да може да печелим. Ето днеска пак видяхме отбор като Дунав Русе, който заложи страшно много на агресията, на желанието, на борбата. Успя пак да не направи така резултат, който не е добър за нас. Там трябва да работим много в тая насока. Не може по този начин да изглежда особено второ по време нашия отбор. Не съм доволен. С какво ви изненада отборът на Дунав? Мисля, че не изненада с нищо. Просто бяхме подготвени за стила и на начин на игра и за агресията, която много хора от нашия отбор бяха под нивото. Това е истината. И тези хора трябва по най-бързия начин да променят поведението си по време на матча. Само психологически ли отдавате причината, че Берой отново не може да победи навън или... Създавахме ситуации. Ако бяхме отбелязали един гол, нали щяхме да се поздравим с победа, но не мога да открия някакви други причина. Нито в физическо естество, нито от техническо. Да, терена не позволяваше, но в крайна сметка трябва да се нагаждаме по най-бързия начин. Не успяхме да затворим матча с втори гол. След гола на Дунав, мисля, че даже имаше шансове, в които можеха да ни отбележа втори гол и задача ще стане много по-сложна за нас. Благодаря ви.